Здравейте, скъпи приятели! Честита и щастлива нова година на всеки един от вас! И продължаваме с нашата редовна рубрика, с въпросите и темите, които ви интересуват. Сега ще се спра на въпроса на Лъчезар Николов, който е следния. Защо според Норберт Халк Алонсо не кара Мерцедес? Алонсо не кара Мерцедес поради комплекс от причини, част от които са в миналото, част от които са в последните два сезона. Значи, Алонсо винаги е правил един сигурен избор за това в каква посока ще се развива неговата кариера. Минарди, след Минарди, тест пилот на Рено с гарантирано място през следващия сезон, после Макларен. Макларен подписа преди да стане за втори път световен шампион с Рено. Перспективата в Макларен, всички имат спомен за това как тя бе прекратена, и оттам насетне възможностите пред него за продължаване на неговата кариера бяха много, включително възможност да продължи кариерата си с Мерцедес, възможност да продължи кариерата си с Red Bull. Бе безкрайно интересен, например, коментара на Кристиан Хорнер за това, че Алонсо предпочете през 2008 година да се върне в Рено, вместо да продължи кариерата си в Red Bull и вероятно да вземе позицията, която по-късно направи Себастиан Фетел 4 пъти световен шампион. И след това в последните години, ако продължим отново, през цялото това време, впрочем, е имал един контакт между Халк и между Фернандо Алонсо, отново оферти от страна на Мерцедес за евентуално участие на Алонсо при тях. Но Алонсо искаше да отиде в Мерцедес миналата година, тогава, когато отбора бе далеч пред всички останали, но за да се случи тази комбинация, тази сделка, трябваше просто единия от двамата, Халк или, простете, Росберг или Хамилтън, да напусне отбора. Знаете, че нещата не се развиха в тази посока и възможността Алонсо да попадне в Мерцедес практически в настоящата ситуация е абсолютно нулева. Така че Халк е напълно откровен и конкретен с това, че ако е имало подобни опции, те вече просто са затворени. От тук насетне, да, никога нищо не е невъзможно във Формула 1, прекратяването на примерно следващите договори на Росберг, на Хамилтън, една нова възможност за Алонсо, който обаче вече е в съвсем друга позиция от онази, която беше преди 2, преди 5 или преди 10 години. Тъй, че избора, който Алонсо е правил на отбор в своята кариера, е бил винаги сигурния, чисто фактологически правилния, емоционално може би по-спокойния, но в крайна сметка, както виждаме от развитието на кариерата му, нещата не се случиха така, както той сами очакваше, както очакваха голяма част от експертите във формулата, както очакваха неговите почитатели. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.